и името на режисьора Иван Антонов и участието на нейните колеги във филма, които наистина са едно актьорско съзвездие, защото там са Милена Кокорова и Стефан Данаилов, Светлана Малева, точно така, цялата е изглежда. Сега е няколко думи за Георги Мишев. Няколко думи за днешната ми действителност. Той работи Георги Мишев така. Освен за Федора Захарев, с Георги Кирков, с когото между другото, Биолазона е един филм, който е пак на Едуард Захарев по сценария на Георги Мишев, но работи много тясно, много добре се разбира с Бил Кирков, режисьора, с когото правят Момчето си отива, Не си отивай, Матриархат. И разбира се, един много успешен творчески тандем, който остави приятел с Кирка Бойка. Това беше работата му с Иван Антонов, с режисьора на Дани Кайна. Се налага в българското кино, тъй този филм е от малкото, които са с много висока международна награда. Той е носител на Сребърната мечка от Берлин Алея, Берлинския фестивал. Нямаме друг български филм, който така да е класиран там. Преди Дани Кана, нали, работи с Иван Андонов в Покрив и Черешова градина. Има и продължава да има там, така, да, до последните филми, които правиш. Така че ще има какво да кажа за Иван Андонов, как работи този актьор, режисьор, който беше великолепен, художник. Последните години, когато заболявата на коварна болест и беше прикован така да стои вкъщи, той рисуваше и правеше изложби. Голям принос има и за развитието на българското анимационно кино. Аз смея да го поставя до Татьяна Петки. Какво нещо имаш? Може и така. Ами, първо да кажа добър ден, да кажа, че много ми е приятно да видя тази публика варненска, защото предстои другия месец да играя, вече минах на Баба Китка, въпреки че от малка, когато бях от пръзда на професор Боян Дановски в Театралния институт, той беше моят преподавател, и аз бях съвсем малка, завършила 11 клас. И той ми даваше всички луди роли. Какво значи за мен луди роли? Играех пияници, бабички, маньяки, а бях просто на 18 години. Един ден се разгребах и казвам професор Дановски, толкова ли съм грозна. На мен ми даваха един хитър, които имат изкъртени зъби, окапани коси, грозни вампири, търкалищата на земята, пияни баби. Викам, някой път няма ли да изиграе момичето? И той ми каза, мъдрият човек, ученикът напред, каза, Мария, ти толкова дълго ще играеш момичето, че тя чак ще ти умръзне. Така и стана. Наистина в театъра дълго време на момичето. Имах късмета още първата година, когато стои по разпределение в Кърджали, да направят кинопроби, днес казвам кастинг за авантаж и Люкия тогава ме избра. Разбира се, цял месец ходих с рипсени, като я вечерата на рипс класници, като геврейци. Както кажа на малки тук, под коленете с късно, неудобно, вълнено пълто и всички ме гледаха малко така отстрани в трамвая. Но аз бях много щастлива, защото мисля, че добре си изиграх роля. Да. Така желаеше режисьора. След това дойде Покрив с Иван Антонов. Тук мога да разкажа няколко думи за любовта ми към Иван Антонов.
която е безкрайна, защото това е един от най-силните хора, които познавам и правят на двойка, въпреки че ние другаяхме. Тя е по-малка, така по-голям, но екрана после забравяха и дойде Дани Каня. И вече, както се казва, имахме и думата с Иван. Само с поглед се разбирахме. И си имахме такава смешка. Викаме Иван, как да го направя това? И той казва, е, мини оттам. Но аз знам какво значи. Зад тези думи мини оттам стоят няколко дни анализ на цялата роля. И това беше едно от най-кръстливите неща. В Дани Кани, аз бях най-кръстлива, защото накарах Невена Коханова, нашата единствена голяма гигантска звезда в киното и театъра, да се накъдри на студено къдрене. Това беше ужас за нея. Тя има много красива коса. И не знам защо ми се даде, така, отдаде на моята лудост. И като пристигнахме, след това се разумил, се е казал на такива срещи, че направо щял да припадне, защото казал на Иван, тия будили по-скоро ги докарал, е всеки път не имам. Да, ние го изненадахме, но беше за добро мисля. И така, този филм е придружен с невероятна радост между всички нас. Защото най-важното тогава беше, когато се снимаше някакъв филм, хората, които го правят, цялата компания, създаващата компания, и винаги трябваше да има един, който да е начало на тази банда прекрасна от артисти, а ние сме непоносими, както всички знаят. В цялата си прелест, това беше Иван. Умееше да създава компания. Обединяваше ни. Ние се чувствахме като едно кръмашко от месец в Петеренград, защото там доста силно се снимаха. Иван затръгва дънките, запали ги и хвърли и каза, ох, свършихме епоха. Да, сума свърши. И когато свърши, винаги малко тъжно. Само, че имаше много разни неща, например, финалния епизод, в който всички се хвърляха в този ужасен пълен със синя шараник, защото обичаха всички тега на него. Нито една няма не влюбена в него, в филма. И всички скачаме и се оказва, че едната от нас могат да плуват. Нито една не може. А всеки за часовник, за дрокли, за тубунките, бах! И може да сполучам си бургазия. Не, не мога! Не мога! Мога да дам дишек. И свъкнахме се тъжни мрежа огромна, която се окажа гигантски дубки. И тъй като нямаше синхронно озвучаване на филма, нещо се възмените. Нямаше синхронно озвучаване на филма. Стефан използваше миговете, в които не се вижда неговото лице и казваше, има дубки, има дубки в мрежата, внимавайте! Да, и така. Но, какво да кажа, емоцията беше невероятна и мисля, че всичко това е запечатано на екрана, защото имаше любов, всемирна. Озарени бяхме. Във всеки филм, който снимахме. Обичахме си работата, обичахме си тази необятна професия, обичахме партньорите си и някакси се отдавахме с удоволствие на това гигантско нещо, прекрасно нещо, наречено кино. Да. Имаше и свинка, и ванесия.
при вас е от Пловдив, той е много дълги ми е казал, че много обича страни на Гърция, така да се казва. Беше на детоврата да е бил избран, тя сега живее с сега си. И Иван Фондов е теорията за имуграф също. Кой? Иван Фондов. Въпреки че спомня филма на интересни неща, важното е, че филма е много забавен. Но освен всичко друго, удоволствието да се радвате на обичани актьори. Да. Което е просто материалитето, но прочертава едно един букет от артистични таланти. Аз от името на всичките ми колеги ви поздравявам. И тези, които са горе, и тези, които все още са тук на земята, защото никой не би отказал, ако имаше възможност. Но аз трябва да се приемете, че всички са около мен.